Здравейте, нещо, аз съм Крис, добре дошли в канала ми. Днес ще направим футболен квиз. Днес мисля, че ще е един от доста интересните футболни квизове. Това е нещо много оригинално според мен, не се шегувам. Днес ще познаваме двамата играчи, които са сляти в един. Да, и не трябва да познаем кои са тези двама играчи. Ще ви ги покажа, разбира се, между другото, гледайте. Да фак комар, смисъл, найс. Направо ме изял. Какво да се прави? Да, също така искам да ви питам, тук горе в дясно ще излезне анкетка. Дали искате да направя клип на FIFA Mobile, защото наистина имам доста коинс и доста пакчета мога да отворя. Така че да е нещо като малък пак опенинг. И да, нека направо да започваме. Също така можем и 300 лайка да направим на този клип, ще е супер. И да, мисля, че това ще ви е интересно. И нека да преминаваме към клипа. Така, добре. Между се опитам да не се чеша комара, но няма, братле. Какво се прави? Няма го чеша, обещавам. Канио, така, добре. Първият играч, let's do this. Така, това е Лингард, не Джес. Рашфорд и Ашлинг. Добре. А това е Кевин Де Бройне и Еден Азар, мисля, че. По лицето ми прилича. Да. Добре, найс. Сега едно от две, което не е лошо. Това е доста трудно. И единия Артуро Видал е. Той е Алекс Санчес. За Санчес няма сега сета, защото да, смисъл нямаше. Това е Сане и другия не го знам. Да, ама как си помислих, че е Килиан Мбапе, ама... Това е Жорди Алба и Иско, мисля, че. Да, Жорди Алба и Иско. Добре. Следващо гайс. Антуан Гризман и Оливие Жиро. Да. Добре, много интересно ми е лично на мен. За сега, супер интересно ми е. Хамес и другия, как скажеш това, Фалкао ли? Радамел Фалкао. Бах ти, добре съм, ме коми става? Нещо, не знам, те не са толкова трудно сигурно. Лука Модрич, ама другия кой е? Иван Ракетич. За малко. Така. Това е Мо Салах и другият не мога да се сета по устата кой е. Карим Бензема. Нямаше да се сета. Сори, ама нямаше да се сета. Това е Хари Кейн и Хюдмин Сон. Това ми е любимото, между другото. Много яко много смешно така. Братле, това ми е любимото. За сега. Това е Робърт Левандовски, а другият нямам ни най-малка идея кой е. Марио Манджукич. Добре. Следващо. О, ма е факен готово. Фак, кой трябва да е, бе? Пол Погба и Менди. Добре, Менди да кажем. Добре, за Погба не успя да го познавам. Това е Джанович Буфон. И следващия, нямам идея кой е. Керк Сиас. Добре, по какво трябваше да го познавам по усмивката ли смисъл. Това е Месут Юзил и Тони Крос, мисля. Да. Добре, за сега се справя. Мога да ударите лайк, ако не сте го направили. Това е Кавани и Суарес. Не знам те сега заради световното, защото то вече свърши дали заради световното не ги дават с отборниците, защото сега забелязвам, че доста такива не. За Ибрахимович. Това е Пике и Серхио Рамос. Да не.
Жерар Пике и Серхио Рамос. Все те, но яко изглежда това. Яко изглежда. Това не е Мари Марсел. Мисля, не е лош. Не е лош като цяло. Да. Може да ми напишете кой ви е бил най-забавен, в смисъл най-смешно изглеждат между смесицата, в смисъл, да. Това според мен също е много готин, това са Дибала и Меси, в смисъл, много е готин, да. Само малко руста брада и черната коса не си отиват, но да, в принцип са готини. Това са Роналдо и кой, братле? Кай се сета? Рикардо Куарешма. Да, те са такива съотборници всичките. Ама Хари Кейн и Хюд Сон не бяха съотборници, what the fuck. Така, Гене, Форднел, Players. Добре, да измислим име на новите играчи. Хюд Мин Кейн. Така, не ми пиче, това ще е клипчето, обаче, но сама за честа, съжалявам. Това ще е клипчето, аз лично много се забалях, това клипче беше супер готиното. И ще съм ви много благодарен, ако оставите един лайк и се абонирате. И да, пичове, ще се видим в следващия клип. Също така гласувайте анкетата, която е тук горе в дясно. Дали искате клип на FIFA Mobile. И ще се видим в следващия клип. Ай, чао!